Добре, давай. Лава, Мгм. десяс. Имам две монети от 1901 година. По 2 стотинки. Две монети. Ето ги. Снеми. 10 лева от 1930 година. Коя година са? Ето ли? 17. 17. Да. 10 стотинки, нали? Мгм. 10 стотинки имам от 1917 година. Ето, момчета. Приятели, ще извинявате, че не ви поздравих. От 12-та, нали? Мгм. Три монетки имам. Снимай тук. От 1912 година. Една монета имам. Ето. Една монета имам. От 1 лев. 1925 година. Обърни я, моето. Два лева от 1925 година. Снимам. Два лева от 1925 година. Два лева от 1925 година. Три монети от 1925 година и един лев от 1925 година. Ке се спаля? Коя година си? И 79-та. Старо 79. Обърнеш и видиш. Което и 79. 1800. Мгм. 18. 1879 година Карл Първи. Румънска. Като че ли ми изглежда, да. Румънска е. Карл Първи. Ето, момчета. Ке се спаля? Ке се? Това беше 70 или 17 ли? Ами обърнеш и види. 17-та. 1901 стотинка, да? Мгм. А? Да, говоря на български. 1917 година една стотинка. Не ги знам какви са тези стотинки. От земята излизат, дера ги знам. И аз не мога да ви кажа, момчета. Просто не мога да ви кажа. То с каква беше сега? Чакай да видя. Я. Сега къде не мога да видя. Тази беше първа И година. 12-та. А? И 12-та. Една стотинка. Мгм.
1 стотинка, момчета, 1912 5 година. ли една ли пише? Не знам, ще изложим. Я виж, 1 стотинка трябва да е. 5 стотинки. 5 стотинки са. 5 стотинки, 1912 година. Ето. Виждате ли? Ето. То ще има и други, ама трябва да ги търся. Ето момчета, вижте. Да. Ето. Имам един тук фенинг. Днешно време. 10 фенинга. Не ги знам какви са. Днешно време. Не. Да. Не са. 1000 и коя година беше? Фенинг. Знам ли го? Кой що е? Uh, 1994. 1994 година ли бе? То Да. фенинг. Да. 10 фенинга. Който търси, ето момчета. 10 фенинга. Знам ли ги? Имаме една османска, момчето. Заповядайте да видите. Ето тук също. Хубаво, вижда ли се? Ами трябва да се вижда хубаво, моето момче. Не така. Така ли? Нормално. Така? Да. Ето момчето. Турска монета. Да, ето. Виждате? Нали? Момчета има една тук, бях я намерил и не мога да кажа каква е. Трябва да я прочита и тогава да ви кажа на следващия. Такова да ви кажа какво и що е. Аз сега днеска май я намерих. Да, бе. И не знам. Хубави монетки са. Не знам. Тях не ги... Ще видим. То пише... Трябва да я проверя. Сега започнах да я проверявам. Ще видим. И тук ни медальончета, да ги знам. Ако някой, който събира такива неща, ето момчета, медальончета. Те са, не ги знам какви са. Ще трябва да ги видя по той. Виждате ли? Ето. Снимай. Ето и тук същата работа. Това нещо. Той има и други работи, ама на следващия тако ще снимаме. А тук момчета имам. Ето тук така. Социалистически. Тук бяха другите царски, такива княжески. Тук имам от 51 година. Ето вижте. 5 стотинки. Други 5 стотинки. 1 стотинка. Тъс каква беше? $51. 51, 1 стотинка. 10 стотинки. 10 стотинки пък другата. Значи тук е 1 стотинка, 10 стотинки, 5 стотинки. 51 година.
Не знам защо чувам по репортажите нещо. Не ми се вярва много в тях, ама както и да е. Ще ви ги видим тия работи. Много ги усъкват едни такива. Търсят ги пък, искат да си правят колекция, пък в крайния момент нещата се осложняват. Търсят. Ето момчета тук. Тъс не е, бе. Тъс... Чакай, моето. Тук е 20 стотинки, ама тя от друга година, бе. Каква беше тя? Тя не е. Тя е от... коя година беше? 54-та. 54-та, 20 стотинки, ето пак 54-та, да. Пак тук излиза. Ето. 54-та. Тъс каква беше? Майко и дълга и кабел. Тъс каква беше? Яш? 51-та. 51-та 10 стотинки. Ето и 10 стотинки има 51-та. Аз май взех Барка. Не ги бъркам. Не ги бъркам. Сега. Те са от 74-та, нали, моето? Виж. Те 74-та. Бе, който търси, бе. Ето, виж. 5. 62-та. Тъс 62-та ли? 5 стотинки и 62-та. Чакай, тъс е 62-та. Сега, тъс е? От коя година беше тя? Тъс. Чакай да не. Тъс май беше от 51-та. Яш? Виж. Тя 51-та. 51-та, да. Значи тук, на 51-та. Те са от 74-та, нали? Те вече 74-та са много, а пък те с 20-тях не ги знаем. 62-та. Остави ги тук отдяло. Ето. Явиш? Пак. 62-та. 62-та. 20. Нали 60? Да. Ето. Явиш? Шестдесет втора. 62-та. Пак също. Тай. 62-та. Да. Да, 62-та. 62-та. Явиш те. И те са такива. Не, имаше 74-та. Те са 62-та. Всичките. Да. И 2 стотинки, всичките. Да. И единия лев. Единия лев. До тук са 62-та. То са единия лев, нали? 62-та. Ето ги. Я го провери. Ето аз да видим какво е. Единия лев от 60-та година не мога да намеря. 74-та. Дай ги тук. Значи от 74-та. Тук имам... тук е 1 стотинка, 20, 1 стотинка, 20, 1 стотинка. Тъс каква е пък? Яеш? 5 стотинки. 74-та. Оставя. 2 стотинки. Оставя. Те са 74-та година. Обаче от 60-та година моето момче няма. Сигурно е върху гардероба, да. Или нещо. Някой джоб е. 60-та година имам 1 лев. 1 лев имам 60-та година, защото в един репортаж нещо чувах там. Ето тук сега.
Има и едни други монети. Я виж тая. Моето очи 60-та година трябва да е. Нали? Да. 1 лев от 60-та година. 1 лев 60-та година. И та с коя година беше? Ти беше я видял? 21. 1800. И 18-21. 1821 година монета от 5 стотинки. Има много репортажи, аз гледам. Постоянно съм в репортажите на хората. Имам интерес към всичко. Ама съм удовлетворен от всичко това, което се казва. Би трябвало то е нещо, което ние се мъчим, които отиваме с машините нагоре да се отиваме по някой път на разходка, отиваме да търсиме. И аз мога да ги колекционирам, обаче сега трябва да имам време да отивам да взимам материали, да ги чистя. Те са нечистени монети. Ето вижте. Те са нечистени монети. Въобще не са чистени. Аз не ги пипам, аз само малко махам от пръста да видя само годината и стотинката и това е. Това са нечистени монети. И когато се говори за пари, долу-горе аз ги подразбирам нещата. Аз виждам каталози и виждам и всичко, обаче то е много нереално. Един се изказва така, той, защото може би да не ходи с машини или нещо подобно, защото той гледа, че по каталога е 3500, обаче той казва, то може и по каталога да не е, ама ще видим към 1500 може. Така не бива. Нашия труд си отива, разбирате? Така не бива. Ние, машинистите, за какво отиваме? За кой? За тях да си правят колекциите ли? Добре да си направят колекциите, нямам нищо против, ама когато им се казва за някаква цена, да заповядат. Ето тези всички са за продаване. Айде, социалистическите, както и да е. Аз за тях не знам какво ще струват, ама както и да е. Тия, тук, които ги виждаме, това са все пак монети изкарани от земята. Ние не сме виновни, че от почвата са станали такива или каквито и да са. Няма значение. Те отиват, правят един хубав грейд, правят си колекциите. Така не става. Трябва и нас да уважават, които ние им даваме тия неща. Разбирате ли? Аз призовавам моите колеги, които с детекторите, нали, отиваме да вършим работа навънка, когато имаме време. И нашето време се губи така. И колегите малко да помислят, когато отиват да дават такви работи. То все пак това са монетки, които смятам, че трябва да бъдат оценени достатъчно добре. Сега има някои хора, които се хвалят, че вземал за 20-30 лева някаква монета, обаче те отиват, грейдват ги едно хубаво, слагат сега в колекцията и ето ние оставаме с пръст в устата. Защо? И аз мога да ги набера тия монети сега. И ще намеря материал. С 1000 зора ще намеря материал. Ще ги чистя. Ще светнат, ще станат звезда. Обаче нямам време. Ето. Който иска да желая да ми се обади. Как да ми се обадят? Да дам ли номер? Не.
Ами как ще стане? Ти трябва да... Просто може да ти пишат в коментарите нещо. Да. Ако искате, пишете коментари, момчета. Който желае за някаква монета там. Може да ми се обади. Няма никакъв проблем. Защото аз ще трябва да се обадя на някъде, да ги чистя, да ги такова. Кога ще стане? Няма време. Такова време няма. Ще трябва да се коригираме по каталози, по това, онова, нали? 5 горе, 5 долу са разбереми, ама... Добре, момчета, спираме с репортажа. Следващия път пак ще пуснем. Ако намерим нещичко, може да се обадим. Да видим. И призовавам към моите другари металотърсачи да внимават с монетките, как ги дават и какво правят. Защото хората си искат да си направят колекциите. Те са добре, обаче ние сме зле. Искат да правят колекции, обаче не им се дават пари. Това е истината. Аз направо си го казвам, ей така. Няма какво да я осукваме. Ето, тия всички монети моите са... Няма бюро, няма нищо подобно. Даже аз, за тая монета, например, ето тази монета, за първи път виждам такъв материал, обаче е фана детектора. Металотърсача го фана. Пак за тази въобще нямам представа. Нямам представа за тая. Какъв материал е, какво е. Едни пилет такива. Нямам се на представа. Този беше от 17-та година, нали? 17-та и този е от... коя беше? 12-та. 12-та. Нямам се на представа за какво става. Вижте, ето от 12-та година има едни други монети, обаче от 12-та година ето вижте за какво става въпрос. Виждате ли, момчета? Нямам се на идея за какво става въпрос. Ако се чистят, примерно, може се види какво е, що е, ама какво да ги чистиш? Да, бе, като се почистят, ще се отрази, ама. А пък другите монети от 12-та година са съвсем малко зеленкави, такива зеленеят, разбираш? Те от почвата, зависи от почвата сега. Защото след миналия репортаж гледам от 12-та година 2 стотинки, ама те не знам какъв материал са. Нямам идея. Ето и от първа година има. Унес не бяха такива зелени. Пак от 12-та година. Разбирате ли се? А не зеленеят. Разбирате ли? Просто нямам си на идея за какво е това. Ама не знам. Все пак. Ще се види по-нататък. Обаждайте ми се, момчета. Може да направим някаква такова. Да видим. Коментари има много. Ако искате, обаждайте ми се. Който има желание да заповяда. Аз те социалистическите вече долу-горе подразбрах за какво става въпрос. Да.
Оная не вървяла, другата не вървяла, ама ако им ги дадете, веднага ги взимате и къде ги пращат веднага на грейд трак, 64, 66, 67. О, хоп, в колекцията няма никакъв проблем. О, то така. То хубаво тъй. Не бива така. Не бива. Да се подиграват с труда човешкия. Пожелавам на моите приятели винаги, когато излизат, пълни да се връщат. Айде, мои приятели, колеги, да сте живи и здрави. Пишете ми. И те, които искат да взимат монетки от мен, да заповядат, да ми пишат, няма никакъв проблем. Ще видим. Те всички монети вървят те. Ай, да сте живи и здрави. Най-много пожелавам на моите приятели металотърсачите да внимават как се дават стоките, защото... Това ли? Да, това е.